Така, здравейте, сега ще ви покажа моята къща. О, не, какви са тия лагове, бе. Толкова време се старах да махна тия лагове. Ама, общо взето за сега, ето това. Сега ще ви покажа моята ферма. Да, хубаво. Сега съм школен един ден, чао. Добре, ай, чао. И така останахме само аз и брат ми и той се включи в състезанието още вчера. И за Имам... сега аз съм на второ място, да се каже. Да, бе. Той... Защото преди малко бях на първо, ама защото брат ми сега намери диаманти. Да. И те са 10 и аз имам 3, това е целият проблем. Ама да ви кажа само, че в където има лава, по някой път може да си намериш диаманти. Да, аз точно там намерих и редстоун и диаманти, но все още нямам такова голд. Един вид... Аз имам голта, маняк. браво. Най-яко е се цъка в сървър, защото ако се изгубиш, може да пишеш спаун и готово. В сървъра, не бе, в сървъра може да си сетниш хоума и после пишеш set home и това е. Чай сега да видим. Маняк си тук да кажа един крипър гръмна зъб мене. Бах ти чакалиш тя крипър. Сега ето е ферма от кравите ми. Мърдай краво. Така. И сега е време да ви умножим. Искам повече крави. Брат ми. О, да. Имам повече крави. Така. Я да видим дали имам сено. Не. Така, сега ще ви покажа. Маняк си ще ви кажа само едно. Намерих още злато и аз сега станах на първо място. Той такова. Топ скелет, то скелет ме преследва от няколко дена. Той Стойчо има повече голд от всички и повече айран и всичко. Не, всъщност аз съм най-наградения с айран и с кол, а пък брат ми Тиско беше наградена. Аз съм награден много с кажуемито, с големи равинки, ама аз много не ги обикалям. Аз се старая повече да отивам към равинките, чайте сега. Изгубих се къща май отново. Аз сега тук така намерих един скелет и мисля да го убия. Пък аз не мога да си намеря къщата. Ето я. Обаче вижте тук е водата. Намерих скелет, който... То всъщност това е подземна къща. Да. Ще бия Ето скелет. тук така, ще го оставя Виждате тъй. ли Не се? знам после какво ще стане. Маняци, ако... Тук е безкрайната вода. Поделя екран и ще се очудите. Ето тук е фермата ми за жито. Процъфтява много зле. Не бе. Процъфтява нормално. Така. Ето тук ден 25-ти. Аз съм... Вижте брат колко ми, неща имам. ти ли си на 25-ти ден? Не бе, чакай бе. Аз стоях няколко дена в равинката и... Чакай сега. Значи първия ден, втория ден, третия ден. Значи аз съм на 30 ден. Малей. Тапява. Намерих още диаманти. Браво. И лазури. Лапис лазури ли? Да. Сега остана ми малко от кирката. Трябва да се направя нещо. Имам един диамант. Скоро се прави портал към Ада. И това е яко. И не знам с колко. Мисля, че умножих това записа с 20 минути. Не знам точно. О, да умря! Умря, искам да спечеля! Не съм умрял. Това не е честно, че разби ми мечтите. Така. Сега искам да направя тортичка. Къде е тя? Да, ето е. Значи, за тая работа ще ни трябва 2 кофи. Имам само една. И трябва да Опа, имал съм айран в мене. Така. Значи, опа. Тука и тука. Добре. И вече имаме 2 кофи. И сега да тръгваме. Мисля, че трябваха 3. Не, 2, маняк, трябваха 2. Отляво и отдясно в средата с едното. За всеки случай ще си направя 3 кофи. Ще взема мляко и готово. Сега ще отива да ви покажа как се взима мляко от крава. Сега ще издуим едно кораво.
Да ви кажа, аз сега умрях. О, да! Не, сериозно ли е? Да. Сериозно? Изгубих всичко и се изнервих. За сега брат ми е на О, първо място, аз съм на пред. Значи Диан той започна пак, той Диан беше умрял, беше буквално първия. И сега вече... чакай да изгася това. Така. И нещо не ми харесва място, което намерих, защото няма нищо яко и мисля да го И изтрия. така, моят брат, той се казва Илиан, и той вече умира за 4-ти път. Не за четвъртия майк. За 3-ти. Не за петия, за трети. Да, аз казах за 3-ти. М. Тъй сега само да затворя. Понякога влизат скелети тук така, ама на това. Пак Вижте го, сега там не влиза толкова много. Сега, ето, вижте как се пълни и готово. Просто стоите върху нея и толкова. Сега трябва да се махнете, за да мога да изляза. тема И изкарва, така. където има бамбус. Всъки неща. И така, пак повтарям, ако някой знае как се прави сървър, да ми пише в коментарите, да ми даде скайпа си. И така, ще видим след като мини 10-та минута. Чакай, имам ли малко? А, да, имам. Ето виждате ли, вече имаме 3 кофи с мляко. О, яйца! Точно така. Сега време е да нахраним. Еми добре, скоро той е човек тук, тая кокошка там ще си има братчето. Братчето и дойде. Така, това е Minecraft 1.6.4. И аз си взех шугаркия тук така. И имам вече диамантена кирка. Да, и скоро ще отиваме да копаем към Ада. Не, да копаем обсидиан. И да. Точно сега. На хардкор. И после мисля да си правя къщата от Cobblestone или от това. Каблстона ми Или от дърво, не знам. Може да е на къща на дърво или... Ма по-хубаво на земя. По-хубаво на земя. Така, пишете в коментарите от какво да я направя, защото наистина не знам от какво да я направя. Дали от Cobblestone или от нещо друго. Коментарите ще видим кои са повече вотове за Cobblestone и за дърво, няма значение дърво. Какво дърво? Значи сега ще видя в телефона си, съм си изтеглил една програма, където може да гледам всички айтеми как се правят. Сега само да натисна Escape, Venture, как се казваше? Да, добре. И сега ще видим. Скелета набих, ще вляза, може би без меч съм, ама ще ти вляза. На хардкор съм, ама пак ще вляза. Ко ме пука, нямам диаманти и друго, прецакан съм като кур. Брат ми е много прецакан, както чухте. Ама го убих! Ето как се прави, значи. Трябват ни 3 млека. Значи, сега ще ви покажа. Значи, трябват ни 3 млека, слагате ги най-отгоре. Така, после взимате един sugar key. Маче аз забрах да взема sugar key. Значи, аз имах, мисля, че тук е sugar key. Аре, къде е sugar key? Да, ето го. Значи, трябва 2-3 кофи пълни догоре с млека. След това, вие ги поставяте най-отгоре, взимате 2 sugar key. Поставяте ги така, взимате едно яйце. Така. И накрая взимате пшеница и я слагате най-отдолу. И ето ви е тортата. Сега си я взимаме. Поставям я... Не знам, къде да я поставим? Къде я поставим? Тук така. О, бил съм леко гладен. Добре. И така, сега ще отиваме надолу. Сега ще видим след 10-та, след 9:40-45. Още малко, не знам колко. Направих ли си кирка, бе? Не. Дано да е повече от 10 минути, защото влязах в настройките и гледах някъде около... да го дигна повече от 10 минути. И сега да спрем